Добър вечер. На 15 март започва централната емисия новини. Аз съм Петя Петкова. Започваме с водещите теми. Фермери срещу новия закон за търговията с нефт. Фонд Земеделие с препоръки за отчитане на проекти. Науката и земеделските стопани. От днес започва прием по подмярката 6.1 – стартова помощ за млади земеделски стопани, популярна като млад фермер. Крайният срок за подаване на проектите е 14 юни. Проектите се подават само по електронен път през системата ИСУН. Националната служба за съвети в земеделието ще оказва безвъзмездна помощ на стопаните при кандидатстването. Сега към другите по-важни теми. Земеделието да бъде изключено от обхвата на законопроекта за административното регулиране на икономически дейности, свързани с нефт и продукти от нефтен произход. За това настояват фермери. Проектът беше внесен от 32 депутати. Сектор Земеделие излезе с обща декларация до отговорните институции, подкрепена от 29 браншови организации. Проектът предвижда задължителна регистрация на фирмите, които търгуват, превозват и складират течни горива, изисквания за собствен капитал и банкови гаранции в полза на държавата. От бранша казват, че стопаните не са търговци на гориво, а крайни потребители. Според тях, отчитането в Националната агенция за приходите е достатъчно. Ние подкрепяме мотивите на законопроекта. Ние също искаме бизнеса да е на светло. Но ако този законопроект в този му вид бъде прият, над 50% от регистрираните земеделски производители ще бъдат принудени да минат в сивия сектор. Да не говорим, че това автоматично ще доведе до едни много по-големи разходи на земеделските производители. Това автоматично ще доведе до поскъпване на селскостопанската продукция. Защото всички тия разходи ще бъдат калкулирани в себестойността на селскостопанската продукция. Проектът предвижда обектите да бъдат регистрирани по закона за устройство на територията, а голяма част от стопанствата са извън урбанизираните терени. Ако пререгистрацията не бъде осъществена, за голяма част от земеделците най-близката бензиностанция е на 20-30 км. Според зърнопроизводителите, фермерите нямат интерес от злоупотреби, защото възстановяват ДДС и имат държавна помощ за акциза върху горивата. В техен интерес е всеки литър да бъде на светло и да бъде употребен за селскостопански нужди. Реално е записано, че стандартни вградени резервуари на нашите машини, това е изключение точно за тях. То не предвижда нищо друго. Защото по този закон нямаш право да превозваш дизелово гориво повече от 20 литра в туба. Изключението за земеделски производители е за стандартните резервуари на нашите машини, които са много над 20 кг. Нямат, не могат сутрин да ходят по бензиностанции да зареждат. Ако искат, господата това, ще им го докажем как става. Но няма смисъл от такива действия. Смятам, че парламента има доста разумни хора, които, ако ми се обясни за какво става въпрос, този закон да не мине. Асоциациите казват още, че проектозаконът е в противоречие с останалата част от законодателството и нормативната уредба, която специално урежда режима на регистриране и отчитане на потребяваните от земеделските производители горива. Стопаните не изключват и протестни действия, ако исканията им не бъдат чути. Препоръки за правилното отчитане на одобрените проекти по програмата за развитие на селските райони изготви Държавен фонд Земеделие, както и подаването на заявки за плащане. Информацията е публикувана на сайта на институцията. Препоръките съдържат още и информация за ангажиментите, които бенефициентите поемат с подписване на договор с фонда. Напомняме, че периодът на мониторинг е 3 години от датата на получаване на окончателно плащане за микро, малки и средни предприятия и 5 години за останалите ползватели на програмата. В случаите, в които даден кандидат е получил държавна или минимална помощ, срокът за наблюдение на проекта му се удължава до 10 години. А в рамките на 3 месеца ще бъде приет нов устройствен правилник на Селскостопанската академия. В него ще бъдат отразени новите моменти. Промените в закона за академията са публикувани в Държавен вестник. Съгласно закона, от 1 април трябва да бъдат направени структурните промени в академията, които засягат предприятията. Екип на Селскостопанска академия, заедно с екип на Земеделското ведомство, започват работа по устройствения правилник. Това са нещата, които трябва да
в най-скоро време да се случат. Освен това, икономическия екип ще започне своите консултации с Министерството на земеделието и Министерството на финансите за по-нататъчните промени в финансирането и управлението на финансите, тъй като съгласно закона управлението на финансите е по абсолютно различен начин от това, което е било до момента. Това са нещата, които ни предстоят. Председателят на Селскостопанска академия, професор Васил Николов, припомни най-важните промени, които засягат звеното. Първата и най-важна промяна, това е управление на автономен бюджет, който ще се състои от трансфер от държавата чрез Министерството на земеделието и храните за развитие на науката. Ще се формира, разбира се, и от собствени приходи. Но този бюджет, който се формира по-нататък, неговото управление ще бъде и разпределение, управление, отчитане и така нататък планиране ще се извършва от Управителния съвет на Селскостопанска академия. Тоест, академията вече сама може да определя своите приоритети, изтъкна Николов. На първо място това е науката, разработването на научни и научно-приложни проекти. Към момента академията участва в всички грандове, които се пускат. В момента съвсем близко време това е пускането на мярка, ако мога така да кажа, 16.1, в която е предвидено едно сериозно участие на науката. В момента институтите са ангажирани с предварителна подготовка за участие по тази мярка, допълни Николов. Българската аграрна наука е по-скоро капсулирана и още се учи на работа в партньорска мрежа. Това показва данните от анализ на група преподаватели от Лесотехническия университет. Те работят по проект, в който една от целите е да направи научни достижения приложими в практиката. Професор Томов има 8 годишен опит като заместник ректор на Лесотехническия университет. Посетил е десетки научни форуми и изложения. На тях вижда различни иновации, които обаче остават без приложение. Хората нямат мислене, че като създаде нещо, не казвам всички хора, разбира се. Има, разбира се, хора, които го правят, но повечето хора правят ини изследвания, публикуват ги и не се мислят как да го комерциализират. И оттам идва, значи в нашите университети, в академията има страхотни резултати. Но те не стигат до потребителя. Тоест, защото го няма това звено според мен. Това вече не знам кой трябва да го създаде. Има Министерство на образованието, има Министерство на икономиката. От Лесотехнически университет правят стъпки в тази посока чрез работа по проекти. Една от целите, заложени в последния, е работа в партньорска мрежа. Партньорската мрежа, това е първата стъпка, да се съберат хората, да се запознаят и да обменят идеи. Да има комуникация между всички тези звена, включително и университетите. И мислям, че ще бъде малко по-различно, ако започнем да се свързваме един с друг. Изграждането на успешна партньорска мрежа е един от ключовете към скъсяване на разстоянието между науката и фермерите. В това са убедени и професор Томов, и възпитаникът на Лесотехнически университет Йоана Нолева. За пета поредна година ще се проведе националния конкурс за млад фермер. Той се организира от евродепутата Владимир Ручев в сътрудничество с Земеделското министерство. Победителят ще представи България на Европейския конгрес на младите фермери в Брюксел и ще се състезава за Европейската награда за млад фермер. Целта на инициативата е да насърчи младите земеделски производители в селските райони и да направи видима тяхната работа. Право на участие имат фермери под 40 годишна възраст. Печелившият проект от всяка страна членка ще се състезава с конкурентите си на европейско ниво. Основните критерии за оценка на проектите са използването на ноу-хау, нови методи и нови форми на технологиите в даден сектор или регион, чрез прилагането на иновативни методи в селското стопанство. Ще се раздадат награди за 3 най-добри проекта. Естествено, всичко е свързано най-вече с иновациите в селското стопанство, така че единия проект естествено ще бъде като най-иновативен. Едната награда, един проект ще бъде удостоен с
с званието за най-устойчив проект и един най-добър проект, който е комбинация от всички добри неща, които могат да се постигнат. Желаещите да участват трябва да подготвят и изпратят заявление за участие на български език. В него се описват данни на фермера, кратко описание на стопанството, представяне на проекта. Крайният срок за участие е 6 април. Селекцията на национално ниво ще се осъществи от жури, определено от евродепутата Владимир Уручев и партниращи му организации. Трябва да направим видима работата на тези млади хора, особено на този пръв национален младежки форум на младите фермери, всъщност е форума, на който ще дойдат и представители на Европейската асоциация на младите фермери, на Европейската комисия, на Европейския парламент и много наши национални организации. Стартирала е анкета за състоянието и перспективите пред младите стопани у нас. Резултатите от проучването ще бъдат представени на Национален форум на младите фермери. Събитието ще се проведе на 20 април в Аграрния университет в Пловдив. Вие гледате централната емисия новини. Остава да видите. Европейската комисия планира 250 милиона евро за училищен плод и мляко. Инициатива за здравословен начин на живот в Добрич. Почистват канала, който свързва езеро Товая с Черно море. 250 милиона евро е предвидила Европейската комисия за осигуряване на плодове и мляко за учениците за новата учебна година. Това заяви комисарят по земеделие и развитие на селските райони Фил Хоган. По схемата в училищата се осигуряват мляко, плодове и зеленчуци за над 30 милиона деца в общността. В България се прилагат схемите училищен плод и училищно мляко. Схемата насърчава здравословните хранителни навици у децата и включва специални образователни програми, които обясняват как се произвеждат продуктите и какво е значението на доброто хранене. Всяка учебна година се заделят 150 милиона евро за плодове и зеленчуци и 100 милиона за мляко и други млечни продукти. Разпределените средства за 28-те страни членки за предстоящата учебна година наскоро бяха одобрени и се очаква да бъдат прияти от Европейската комисия до края на този месец. Разпределението на бюджета за всяка държава се изчислява на броя на учениците в нея, а за млякото – на усвояването по време на предишната схема. Изборът на продукти зависи от здравни и екологични съображения, тяхната сезонност, разнообразие и наличност, обясниха още от Европейската комисия. Държавите членки могат да отдадат предпочитание на закупуването на местни или регионални продукти, биологични продукти, на късите вериги на доставки, екологичните предимства, както и на схемите за качество на селско-стопанските продукти. Продължава инициативата на Младежкия център в Добрич, наречена Храните днес. Мисията на младите хора за здравословно хранене обхвана и традиционния фермерски пазар за екологично чисти продукти. Репортаж на кореспондента ни Галина Неткова. Всяка голяма промяна започва с малки крачки. Затова Младежката инициатива за здравословен начин на живот се включва във фермерския пазар. Днес гостуваме на фермерския пазар с едно естествено продължение на нашата инициатива Храните днес, с която искаме да провокираме младите хора да се хранят по-здравословно, да правят по-добрия избор сред цялото море от храна, която ни залива, но за съжаление не всичко, което ни се предлага, е здравословно и полезно. Днес искаме да помолим всички граждани, които посещават фермерския пазар, да изпишат на нашите табла техните съвети за здравословен избор. Стари и млади се включиха в инициативата и споделиха своите първи стъпки в посока здравословно хранене. Събраните мнения, насоки, пожелания и съвети ще бъдат обобщени и публикувани както на сайта на Младежкия център, така и в социалните мрежи. Какво написахте? Какво е вашето послание? Здравето е важен избор. Качествената храна е първата стъпка към здравословен начин на живот. Какво е вашето послание? Да ядем повече домашна храна, която сме приготвили ние със собствените си ръце и да отглеждаме повече плодове и зеленчуци в градината на баба и дядо. По-често хранене, аз на 2 часа се храня. По-малко, повече семена и повече ядки.
Това е шестото издание на инициативата «Храните днес». Тя включва още приготвяне на здравословни и вкусни ястия, обмяна на рецепти, кулинарни изложения. Екипът на AgroTV също се присъедини към благородната и полезна инициатива. Това, което ние пожелахме като първа крачка, е да заменим захарта с употреба на мед. След това да излезем от виртуалното пространство и да ходим повече пеш и да се срещаме с повече приятели. А в Бургас започна мащабното почистване на канала, който свързва езерото Вая с Черно море. Това е най-големият проект, който започна областната администрация. Той е спечелен по програма за трансгранично сътрудничество между България и Турция. Още с встъпването си в длъжност през 2014 година областният управител Вълчо Чолаков концентрира усилията на администрацията върху по-малко наброено за сметка на това по-големи проекти. Без финансиране почистването започва с лека техника и с помощта на затворници. Още тогава на тази площадка зад нас около 3-4 големи камиона с тиня, кал, дървета, печки, метални отпадъци, всякакви буклуци, гуми, шкафчета дървени бяха извадени. В началото на канала в дълбините на Черно море още миналата година бяха извадени останките на потънал кораб. Затлаченият гребен канал направи невъзможно оттичането на многото вода от езеро Вая след порои и наводнения. Целият канал е с дължина 700 метра, като първият етап предвижда да бъдат разчистени 400 метра. Стойността на целия проект заедно с турския ни партньор е около 400 000 евро и малко повече. Самото почистване само тук и правенето на дига, която е покрай самия канал, е на стойност около 170 000 евро, като тази дига е във вид на път. Губернаторът Вълчо Чолаков предвижда целият проект да приключи до 2 години, като ще бъде търсено финансиране и на оставащите около 300 линейни метра. В момента се правят повече укрепителните мероприятия, насипите и стабилизирането на брега с изграждане на нов път. Това ще се прави вероятно още 2 седмици и тогава ще се включат допълнително машини с дълги стрели, с понтони, които да започнат почистването от моста, който е на пътя до океански риболов, до края на участъка. Освен почистването на канала, езеро Вая Черно море, се предвижда още изследване на екологичните условия и състояние на езерните води. Водоемите са основни във Вия Понтика, сред които живеят редица редки птици. Последното почистване на канала пък беше точно преди 20 години. Продължаваме с по-важните международни теми. 29 000 патици в стопанство в Холандия са умъртвени заради птичи грип. От Земеделското министерство съобщават, че най-вероятно става дума за високопатогенния щам H5. На половин километър има трета ферма за пилета, която не е засегната, но трябва да изпълни строги мерки за контрол и хигиена. В радиус около трите стопанства е очертана 10-километрова зона за сигурност, в която е забранен транспортът на живи птици, яйца, птичи тор и фуражи. Първият случай във фермата за патици от 2014 година. Властите са започнали проверка по случая. През декември миналата година министерството нареди всички птицеферми да приберат животните на закрито. Първоначално заповедта важеше до 30 март, но с новия случай най-вероятно ще бъде удължена. Яйцата от свободно отглеждани кокошки вече няма да могат да се продават като такива. В Земеделското ведомство обмислят да преразгледат риска от зараза в отделни региони на страната и да отменят заповедта там, където ситуацията го позволява. Да се запази безмитната търговия с аграрни стоки и след излизането на Великобритания от Европейския съюз. Това искане постави председателят на Националния фермерски съюз в Великобритания. Батърс предупреждава в статия за фермерски вестник, че британското селско стопанство не бива да пренебрегва европейския пазар. Дори след напускането на Обединеното кралство, Европа ще остане важна за фермерите на острова, тъй като 80% от британския износ на млечни продукти, 40% от агнешкото и 75% от пшеницата и ячемика са насочени за страните отвъд Ла-Манша. Батърс призова правителството в Лондон да се вслуша по-добре в желанията и нуждите на земеделските стопани и да защити по-добре интересите на аграрния сектор и хранителната промишленост при преговорите за Брекзит. По думите и браншът дава близо 4 милиона работни места и генерира над 126 милиарда евро за брутния вътрешен продукт. Батърс е първата жена, избрана да ръководи Националния фермерски съюз в 110 годишната му история. Тя е потомствен фермер. От 2014 година заемаше поста вице-президент на съюза.
Шест месеца след парламентарните избори Германия има ново правителство, начело с Ангела Меркел, а в Земеделското министерство постът беше поет от Юлия Клёкнер, която замени дългогодишния министър Кристиан Шмидт. При встъпването си в длъжност пред федералния президент Клёкнер заяви: важни за мен са хуманното отношение към животните, модерното земеделие и зелените професии. Като особено предизвикателство Юлия Клёкнер смята бъдещото развитие на общата селскостопанска политика към пазарно ориентирано, устойчиво и модерно земеделие с по-малко бюрокрация и по-голяма ефективност. Клёкнер произлиза от лозарско семейство с масиви в долината на река Нае. Между 2009 и 2011 година тя беше заместник министър на Земеделското министерство, а от 2002 до 2011 беше народен представител в Бундестага. Клёкнер е следвала политически науки, теология и педагогика, а през 2012 застава начело на групата на Християн-демократическия съюз в провинциалния парламент на родната си провинция Рейн-Уайнт-Фалц. Била е и главен редактор на списание за вино. В понеделник Клёкнер за пръв път ще участва в Аграрния съвет в Брюксел. Най-голямата фотоволтаична инсталация в света се изгражда в Египет. Първите мощности вече са включени в електропреносната мрежа на страната. Соларният парк е разположен близо до град Асуан в южната част на Египет. Когато е готов, той ще произвежда близо 1,9 гигавата електроенергия. Мястото е избрано заради сухия, почти пустинен климат, както и заради продължителното слънцегреене в региона. Влезлите в експлоатация части от мегапроекта дават в момента едва 64 мегавата ток, но дори сега това е най-голямата слънчева инсталация в Египет. На площ равна на 50 футболни игрища са разположени 200 000 соларни панела, които се движат със слънцето и осигуряват ток за 20 000 домакинства. В крайна сметка целият комплекс ще се състои от 41 такива инсталации. Египет е най-населената държава в арабския свят. За Кайро соларният проект е част от общонационална стратегия за изграждане на мощности за възобновяема енергия, с които делът на така произведеното електричество до 2022 година да нарасне на 20%. Единственият проблем за инсталацията в пустинята условия е пясъкът, който се отлага по панелите. Тъй като в региона почти не падат валежи, които да го отмият, инженерите обмислят изграждане на специален водопровод, с който да доведат необходимата вода от река Нил. Новите технологии намират все повече приложения в селското стопанство. От тази есен лозарите в региона на Цюрих ще пазят масивите си със специален дрон. Летателният апарат прилича поразително на сокол и се управлява от земята, подобно на обикновените дронове. Птиците реагират на визуални дразнители и понеже соколът е потенциален враг, те се опитват да избягат, щом го видят, казват от компанията, разработила дрона. За управлението на апарата са нужни двама души – пилот, който го управлява, както и наблюдател, който го пуска над определено място. За 10 минути полет дронът покрива площ от 3-4 хектара, след което батерията му трябва да бъде сменена. Компанията предлага услугите си не само на земеделски стопани. Роботизираният сокол може да помогне и за прогонването на птици от летища, където има опасност от сблъсък с самолети, както и от сметища, където съществува риск птиците да разнасят зарази. И в края на емисията вижте още един път акцентите. Фермери срещу новия закон за търговията с нефт. Фонд Земеделие с препоръки за отчитане на проекти. Науката и земеделските стопани. Така екипът ни обобщи днешния 15 март. Късната емисия новини е с начален час 22 часа и 30 минути. Приятна вечер, дами и господа! Вижте всичко важно в новините на Агро ТВ на всеки кръгъл час.